Buenos días. Muy largo el pasillo, ¿eh? Много е дълга тази разходка до тук. Me han dicho que cuando hable que mueva la cabeza, no sé por qué. Que cuando hable que mueva la cabeza. Sí. Казаха ми като говоря да си мърдам главата, не знам защо. Tú también lo tienes que hacer. И аз също трябва да правя. Bueno. Pues veo que hay mucha gente que viene de fuera. Виждам, че има много хора, които посещават това събрание. Nosotros también venimos de fuera, Ние също не сме от тук. de Santander, de España. И ние сме от Сантандер, от Испания. Venimos invitados a Macedonia, Имаме една покана за да отидем в Македония. pero ya aprovechando pues hemos venido a Bulgaria. Но използвайки пътуването, дойдохме до България. Hemos estado también un día y medio en Italia. Бяхме също ден и половина в Италия. Y pues es guapo poder ver la obra en otros países. И е специално да можеш да видиш делото и в други страни. Y pues sentirnos, como decía el chico o la chica, en familia. И да се почувстваме, както споделяха преди малко, в семейство. Porque vemos que es un mismo espíritu el que nos une. Защото виждам, усещаме, че един е духът, който ни сплотява. El Espíritu Santo une nuestras vidas. Святият Дух е, който обединява животите ни. Y aunque vivimos en sitios diferentes, И въпреки, че живеем на различни места, con culturas diferentes, с различни култури, pero vemos que el reto es igual en Santander, en Italia, en Bulgaria. но виждаме, че рето е същото в Сантандер, в Италия и в България. Y nos sentimos bien. И се чувстваме добре. Pues lo primero, dado las gracias Първо искам да благодаря por poder estar aquí, за това, че мога да съм тук, por invitarnos a compartir, за поканата, която получихме да споделим, por la boda de ayer que comimos muy bien. за сватбата вчера, където хапнахме доста добре. Y bueno, estamos bien. И добре сме. Vamos a primero a beber agua. Vamos a intentar hablar del Evangelio. Ще се опитам да говорим за благовестието. Y más que hablar, poderlo transmitir И повече от говорене това да се опитам да предам de una manera verdadera, по един истински начин, como la Biblia dice, както Библията казва, y como tantos ejemplos de gente que tenemos a nuestro alrededor nos han enseñado. и както и толкова хора с примера си около нас са ни научили. En el Evangelio de Mateo, В creo que es Mateo, no lo sé, Marcos. в Евангелието от Марк, No voy a estar mucho tiempo hablando porque los asientos son muy cómodos, ще се опитам да не се удължавам много, защото седалките са много удобни. pero sentidos con libertad. Si queréis dormir, podéis dormir, ¿eh? Но чувствайте се свободни. Ако някой иска да дремне, нека дремне. Evangelio de Marcos, И en el 1, Евангелието на Марк в първа глава, versículo 14. 14 стих. И 15 стих казва: а след като Йоан беше предаден на властта, Исус дойде в Галилея и проповядваше Божието благовестие, като казваше: времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието. Dice, el tiempo se ha cumplido y el reino de Dios se ha acercado. Arrepentíos y creed en el Evangelio. Но времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието. El tiempo dice, hoy es el tiempo. Казва, че днес е денят.
Hoy es, también dice la Biblia, hoy es el día de salvación. Казва, че днес е денят на спасението. El reino de Dios se ha acercado a nuestras vidas И казва, че Божието царство се приближи до животите. y lo primero que viene a nuestras vidas es arrepentimiento. И първото, което идва в живота ни е покаяние. Y lo segundo dice que es creer en el Evangelio. И второто казва, че да се вярва в благовестието. El creer en el Evangelio es tener fe en el Evangelio. Да вярваш, това означава да имаш вяра в Евангелието. Vivir una vida por fe en el Evangelio. Да живееш един живот по вяра в благовестието, в Евангелието. La palabra también dice que justo por la fe vivirá. Словото ни казва, че праведният чрез вяра ще живее. Y vivimos por fe, И живеем по вяра. porque la fe es la convicción del Espíritu Santo en nuestras vidas Защото вярата е убеждението от Святия Дух в живота ни. y la seguridad de que lo que vivimos es la realidad. И сигурността, че това, което живеем, е реалността. Creemos que Dios existe, Ние вярваме, че Бог съществува. creemos también lo que Jesús ha hecho por nosotros en la cruz, Вярваме това, което Исус направи заради нас на кръста. y esto es lo que vivimos cada día. И това е, което ние живеем ежедневно. Y con nuestras vidas reflejamos el Evangelio. И с живота си ние отразяваме благовестието. Por eso no solamente nos conformamos a creer, Затова ние не се задоволяваме само да вярваме, sino que también tenemos que vivir el Evangelio. но също живеем благовестието. Ayer hubo una cosa que me animó mucho estando aquí. Вчера стана нещо, което ме окуражи много. Fuimos a la casa de unos padres, de dos chicos que viven con nosotros en Santander. Отидохме в къщата на двама родители, на две момчета, които са при нас в Сантандер. En la boda ya vimos a muchos padres На сватбата също видяхме доста родители. y a mí me animó el ver que los padres vienen a las reuniones, И аз се окуражих да видя, че родителите посещават събранията, que están escuchando el Evangelio, че слушат благовестието, que pueden vivir el Evangelio. че могат да живеят това благовестие. Pero había una inquietud en sus vidas Но имаше едно неспокойство в животите им de cómo podemos hacer más por el Evangelio. за това какво можем да направим повече за благовестие. Pero el Evangelio es algo que Dios revela en nuestras vidas. Но благовестието е нещо, което Бог изявява в живота ни. Y yo pensaba que porque nosotros hacemos de una manera en Santander, И аз си мислех това, че ние правим нещата по един начин в Сантандер, no podemos copiar lo que se hace en otros sitios, ние не можем да копираме това на друго място. sino que Cristo tiene que revelar su voluntad en nuestras vidas. Но Христос трябва да разкрие своята воля в нашия живот. Hablábamos de mis suegros, Говорихме за моите тъстове, los padres de mi mujer, които са родителите на съпругата ми. eran de los primeros padres de Reto, Те бяха едни от първите родители там в Рето, hace 27 años, преди 27 години. y tienen una asociación de padres И те имат там едно сдружение, една асоциация на родителите. y hacen cosas, И правят неща. dan comidas a 50 personas cada día en el rescate. Имат един стол, където хранят 50 човека на ден. Pero ha sido algo que Dios ha revelado a sus vidas. Но това беше нещо, което Бог им разкрива в животите. Es muy bueno tener el deseo de servir a Cristo, Хубаво е да имаш желанието да служиш на Христос. pero la manera no la tiene que revelar Él. Но начинът трябва да ни го разкрие Той. Yo no vivo como vivís vosotros aquí. Аз там не живея така, както живеете вие тук. Trabajo en un taller de chapa y pintura. Аз работя в една работилница, където сме телекиджи и бояджи, Dentro del centro, un taller ocupacional. който е една работилница на центъра на Рето. Llevo 17 años trabajando en este taller И от 17 години работя там. y podía ser como muy monótono, ¿no? Todos los días haciendo lo mismo. И може би изглежда малкото монотонно всеки ден да вършиш едно и също. Pero yo veo que el Espíritu de Dios está obrando en mi vida Но аз виждам как Божият дух работи в живота ми. y que no me he quedado como cuando recibí a Cristo, И
и че не съм останал такъв, какъвто бях, когато приех Христос, sino que en mi vida ha habido un crecimiento, но че в живота ми има едно израстване, un conocimiento de quién es Dios. едно познаване на това кой е Бог. Pero lo mejor de todo es que Dios puede usar nuestras vidas. Но най-доброто от всичко е това, че Бог може да използва животите ни. Y a través del Evangelio И чрез благовестието podemos ser reflejos de la luz, ¿no? Podemos ser reflejos de Cristo. ние можем да бъдем отражение на светлината, можем да бъдем отражение на Христос. Por eso no importa el lugar, Затова не е важно мястото, no importa el trabajo не е важна работата o el tiempo que lleves en un sitio. или времето, което си на едно място. Lo que importa es que dejes que Dios obre en tu vida. Важното е да оставиш Бог да работи в живота ти. Porque Dios tiene planes muy buenos para nosotros. Защото Бог има много добри планове за нас. Antes un chico lo decía. Преди малко го сподели едно момче. Y eso es lo bueno. И това е хубаво. Vamos a ver, primera de Juan, Нека да отидем в capítulo 2, versículo 6. Първо на Йоан, 2 глава, 6 стих. Yo veo mucha agua, Sí. Казвам, а там имаше 6 каменни делби, поставени по обичая на юдейското очистване, които побираха по 2 или 3 мери. El que dice que permanece en él debe andar. Primera de Juan. Извинявам се, първо послание на Йоан. Primera de Juan dice. Който казва, че стои в него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. Dice, el que permanece en él debe andar como él anduvo. Който пребъдва в него, трябва да ходи, както е ходил Христос. Y aquí la palabra nos está poniendo en un nivel muy alto. И тук Словото ни дига летвата много високо. Pero la perfección en nuestras vidas Но усъвършенстването в живота ни es llegar a ser como Jesús es. е да достигнем да бъдем както е Христос, такива като Него. Porque Él es el ejemplo. Защото Той е пример. Y tenemos que hacer como Él hizo. И трябва да вършим както Той правеше. Si la palabra de Dios no lo escribiese, Ако не го пишеше в Божието Слово, pues no estaríamos obligados a hacerlo. нямаше да бъдем длъжни да го вършим. Pero si lo dice, Но ако го казва, es porque es posible hacerlo. понеже е възможно да бъде направено. Tenemos que esforzarnos en cumplir la palabra de Dios. Трябва да положим усилие, за да изпълним Божието Слово. Colosenses 2. Колосяни 2. Versículo 6 y versículo 7. 6 и 7 стих казва. И така, както сте приели Христос Исус Господа, така и ходете в Него, вкоренени и изграждани в Него и утвърждавани във вярата, така както бяхте научени, като изобилствате в нея с благодарение. De la manera que habéis recibido Казва, по начина, по който приехте al Señor Jesucristo, andad en Él. Господ Исус, така и ходете в Него. Y nos dice cómo tiene que ser. И ни казва как трябва да стане. Arraigados y sobreedificados en Él y confirmados en la fe. Вкоренени и изграждани в Него и утвърждавани във вярата. Dice que tienes que estar agarrado a Cristo Казва, че трябва да си вкоренен в Христос y sobreedificado en Cristo, и изграждан в Него confirmados en la fe. и утвърден в вярата. Y vamos a ver en Gálatas 1, И да отидем в Галатяни 1 глава, hablando de Pablo, la experiencia que Pablo tuvo. говорейки за опита, който имаше Павел. Gálatas 1, versículo 11, Галатяни 1 глава 11 стих hasta el versículo 16. до 16 казва:
Но аз ви известявам, братя, че Евангелието, което ви благовестих, не е човешко, понеже аз нито съм го приел от човек, нито съм го научил от човек, а чрез откровение от Исус Христос. Защото сте чули за моето някогашно поведение, когато бях в юдейската религия, как прекомерно гонех Божието царство и я разорявах. И напредвах в юдейската религия повече от мнозина мои връстници между съотечествениците си, както бях много по-ревностен към преданията на предците си. А когато Бог, който още от утробата на майка ми ме беше отделил и призвал чрез своята благодат, благоволи да открие в мен сина си, за да го проповядвам между езичниците, аз не се допитах до плът и кръв. Dice el Evangelio, pues que no lo recibí ni de hombre alguno, sino por revelación de Jesucristo. Казва Евангелието, което не съм приел от човек, нито научил от човек, а чрез откровение от Исус Христос. Nosotros hemos aprendido Ние сме научили de la gente que está a nuestro alrededor от хората, които са около нас, el Evangelio. No hemos tenido la misma experiencia que Pablo, благовестието сме го чули. Ние не сме имали опита, който имал Павел. aunque Pablo vio cosas Въпреки че Павел беше видял неща, que seguramente tocaron su corazón. които сигурно са докоснали сърцето му. Cuando apedrearon a Esteban Когато, например, замеряха Стефан с камъни. y más cosas que escucharía de los cristianos, И още неща, които сигурно е слушал от християните, hasta que él tuvo su propia experiencia con Cristo. докато той нямаше личния си момент с Христос. Y luego sigue hablando en Gálatas И след това продължава да говори в Галатяни, de que durante 14 años че 14 години se fue той замина y que luego empezó su ministerio. и след това започна неговото служение. Dios estuvo preparando su corazón Бог подготвяше сърцето му durante mucho tiempo много време, para luego cumplir un ministerio. за да може след това той да изпълни тази задача. Y así es como Dios prepara también nuestros И corazones. така е както Бог също приготвя и нашите сърца. Pero nosotros tenemos el privilegio Но ние имаме привилегията de tener alrededor gente nuestra да имаме около себе си хора, que sí nos están enseñando el Evangelio. които ни учат на Евангелието, благовестието. En Hebreos 12 В Евреи 12 dice, teniendo alrededor nuestro tan gran nube de testigos, казва, след като сте заобиколени от такъв голям облак свидетели, despojémonos del peso que nos asidia отхвърлете тежестта, която ви спира, y corramos con paciencia la carrera que tenemos por и delante, с търпение извървявайте предстоящото ви поприще. poniendo los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe. Поставили погледа си в Исус, начинателя и усъвършителя на нашата вяра. Dice que teniendo alrededor nuestro tan gran nube de testigos, Казва, и след като сте заобиколени от такъв голям облак свидетели, tenemos a nuestro alrededor mucha gente que nos anuncia el Evangelio, около нас има много хора, които ни проповядват благовестието, pero que con sus vidas които с живота си demuestran que lo que viven es algo verdadero. ни показват, че това, което живеете, е нещо реално. Vamos a ver en Primera de Tesalonicenses, Първо послание към Солунци, capítulo 1, първа глава, Pablo empieza a dar testimonio Павел започва да свидетелства. Capítulo 1, vamos a ir de parte en parte porque son dos capítulos de Tesalonicenses. Ще вървим малко по малко, защото тук са две глави. Empieza en el versículo 2, lee hasta el 3. От втори стих започва. Винаги благодарим на Бога за всички вас и ги споменаваме в молитвите си, като си спомняме непрестанно пред нашия Бог и Отец за вашата работа във вярата и усилия на любов и твърдост в надеждата в нашия Господ Исус Христос. Dice, habla de tres cosas muy importantes. Говори за три много важни неща. La Biblia habla de fe, esperanza, amor. Библията говори за вяра, надежда и любов. Son tres cosas que dice que permanecen para siempre. Това са трите неща, които казват, че остават вечни. Pero esto tiene que ir acompañado de algo. Но това трябва също да върви ръка за ръка с нещо.
habla de las obras de nuestra fe, говори за делата на нашата вяра del trabajo de nuestro amor и работа и усилия на любов y de la constancia de la esperanza. и твърдост в надеждата. Son tres cosas que tienen que estar en nuestras vidas. Това са три неща, които трябва да има в живота ни. Como fundamento de esta fe, Като основи на тази вяра. dice que la fe sin obras es una fe muerta. Казва, че вярата без дела е една мъртва вяра. Que hay obras de amor Че има усилия на любов, дела на любов, que Dios ha preparado de antemano които Бог е приготвил отпреди, para que anduviésemos en ellas. за да вървим ние в тях. En Efesios 2 В Ефесяни 2 dice, por gracia sois salvos por medio de la fe. казват, чрез вяра сте спасени, не по дела. Dice que esto es don de Dios. И че това е дар от Бога. No por obras, Не чрез дела, pero dice que hemos sido creados en Cristo Jesús но казва, че в Христос Исус сме създадени para buenas obras. за добри дела. O sea, Dios ha preparado en nuestra vida buenas obras Бог е приготвил в живота ни добри дела, para que hoy podamos vivir en estas obras. за да може ние днес да живеем в тези дела. Luego también habla de la esperanza Също говори за надеждата y dice que la esperanza и казва, че надеждата es el ancla del alma. е лампата на душата. Котвата на El душата. ancla de los Сега muertos. El ancla del alma. Котвата за душата. Y dice que este ancla tiene que estar detrás del velo, И казва, че тази котва трябва да е отвъд завесата, donde Cristo entró primero. където пръв влезе Христос. Y esta es nuestra esperanza. И това е нашата надежда. Y lo que mantiene firme nuestras vidas. И това, което поддържа стабилни животите ни. Por eso cuando empieza a hablar aquí Pablo, Затова, когато Павел започва да говори, habla de tres cosas que son fundamento en nuestras vidas. говори за три неща, които трябва да са основни в живота ни. Ahora, en el versículo 5, Сега в 5 стих. Защото нашето благовестие не дойде до вас само с думи, но също и с сила, с Святия Дух и с голяма увереност, както и знаете какви се показахме помежду ви заради вас. dice que el Evangelio no llegó a vosotros en palabras solamente, Казва, че благовестието не дойде до вас само с думи, sino también en poder, но също и с сила, en el Espíritu Santo с Святия Дух y en plena certidumbre. и с голяма увереност. Tres cosas que el Evangelio hace en nuestras vidas. Три неща, които благовестието прави в нашите животи. Dice que ha llegado en poder, Казва, че дойде с сила, que este poder es el que ha cambiado nuestras vidas. че тази сила е, която промени живота ни. Todos tenemos experiencias, todos los cristianos tienen experiencias de cómo Cristo ha cambiado sus vidas. Всички християни имат опит с това как Христос е променил живота им. Algunos nos ha sacado de las drogas, Някой от нас е измъкнал от дрогата, otros que no han tenido problemas de drogas, pero les ha sacado del pecado, други, които не са имали проблем с дрогата и избави от греха, enfermedades болести y muchas cosas. и много неща. Este es el poder de Dios en Това nuestra е vida. силата на Бог в живота ни. También dice en el Espíritu Santo, Също казва с Светия Дух, porque el Evangelio, si no es en el Espíritu Santo, защото благовестието, ако не е в Светия Дух, dice, si no naces del agua y del Espíritu, казва, ако не се родиш от вода и дух, no puedes entrar en el reino de los cielos. не можеш да влезеш в небесното царство. Necesitamos el nacer del Espíritu de Dios Ние се нуждаем да се родим от Божия Дух, para que podamos vivir un Evangelio verdadero. за да можем да живеем едно реално истинско благовестие. Porque así es como se nos revela el Evangelio, Защото така ни се разкрива благовестието, por medio del Espíritu Santo. чрез Светия Дух. Si no hay Espíritu, Ако няма Дух, vivimos una religión ние живеем в една религия de cosas aprendidas от научени неща o de cosas enseñadas, или неща, които сме научени, pero no las podemos poner en práctica, но не можем ние самите да ги практикуваме, porque si no son humanismo. защото там вече е хуманизма. Pero el Espíritu de Dios Но Божия Дух nos revela quién es Cristo. ни разкрива кой е Христос. Y esto produce en nuestra vida gozo, И това носи в живота ни радост, produce paz носи мир y poder hacer trabajar. и ни кара да можем да работим. El Espíritu nos dirige, Духът ни води, nos lleva a los lugares води ни на места
para poder anunciar el Evangelio. за да можем ние да проповядваме благовестието. Pues es el propósito de Dios. И това е целта на Бог. Versículo 6. 6 стих. И вие станахте подражатели на нас и на Господа, като приехте Словото сред много скръб, с радостта на Светия Дух. Dice, vosotros vinisteis a ser imitadores de nosotros. Казва, вие станахте подражатели на нас. Y tenemos que imitar la fe de la gente que nos ha enseñado un evangelio verdadero. Трябва да подражаваме вярата на хората, които са ни научили на истинското благовестие. Hay diferencia en imitar la fe Има разлика между това да се имитира вяра que agradar a los hombres. И от това да се стараеш да имитираш вяра, за да си угоден на хората и да подражаваш вяра. Por eso dice que vinisteis a ser imitadores Затова казва, вие станахте подражатели con gozo del Espíritu Santo. с радостта на Святия Дух. Vamos a seguir, ya sigue hasta abajo, hasta donde termina el capítulo 1. И продължава. Така че станахте пример на всички вярващи в Македония и Ахая, защото от вас се прогласи Господното Слово не само в Македония и Ахая, но за вашата вяра в Бога се разчу навсякъде. Така че няма нужда ние да казваме нищо за нея. Защото самите те разказват за нас какъв достъп сме имали при вас и как сте се обърнали към Бога и от идолите, за да служите на живия и истинен Бог и да очаквате Неговия Син от небесата, когато Той възкреси от мъртвите, Исус, който ни избавя от идещия гняв. Dice que así ha sido divulgada la palabra de Dios por todos los sitios. И така беше провъзгласено Божието Слово по всички места. Y como la gente se ha convertido de los ídolos Как се обърнахте от идолите a Dios към Бог, para servir al Dios vivo y verdadero. да служите на живия истинен Бог. Y este es el propósito del Evangelio. И това е целта на благовестието. Convertirnos de los ídolos, Да ни обърне от идолослужението, de las cosas que nos han tenido sujetas durante mucho tiempo. неща, които ни заробваха през много дълго време. Ya pueden ser religiones, Може да бъдат религии, drogas, наркотици, pecado. грях. Hemos sido liberados de esto Ние бяхме освободени от това, para anunciar un Dios vivo y verdadero за да повестяваме един жив и истинен Бог, que tiene poder. който има сила. Capítulo 2. Втора глава. Sí, hasta el 12. Del 1 al 12. Защото вие сами знаете, братя, че нашият достъп при вас не беше напразен, но макар и пострадали, опозорени по-рано в Филипи, както знаете, ние придобихме смелост в нашия Бог да ви проповядваме Божието благовестие сред голяма борба, защото нашето обещание не е от заблуда, нито от нечисти подбуди, нито с измама. И като сте били одобрени от Бога да ни се повери благовестието, така и говорим, не за да окажем на хора, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Защото, както знаете, никога не сме употребявали ласкателни думи или прикрито сребролюбие. Бог е свидетел. Нито сме търсили слава от хора, било от вас или от други, макар и да сме могли да се държим с тежест като Христови апостоли. Но сме се държали нежно от вас, като майка кърмачка, която се грижи за децата си. Така, като имахме гореща любов към вас, бяхме готови да ви предадем не само Божието благовестие, но и своя живот, защото ни бяхте станали мили. Защото вие помните, братя, нашия труд и усилие, как като работехме ден и нощ, за да не натежим на нито един от вас, ние ви проповядвахме Божието благовестие. Вие сте свидетели и Бог също, как свято, праведно и безпокорно се държахме към вас, вярващите. Като знаете как увещавахме и утешавахме всеки един от вас, като баща децата си, и ви подтиквахме да живеете достойно за Бога, който ви придобава своето царство и слава. Aquí hay tres cosas muy importantes que Pablo dice. Тук има три много важни неща, които Павел казва. En el versículo 4 В четвърти стих está hablando de que algo que hemos sido aprobados por Dios казва, че ние сме одобрени от Бог para anunciar ese evangelio.
за да благовестваме. Como leíamos en Gálatas 1, Както четохме в Галатяни, Dios por su gracia Бог по своята благодат nos ha apartado, dice, desde el vientre de nuestra ни madre. отдели от утробата на майките ни. Y cuando a Él le agradó, И когато му се видя удобно, nos llamó para servirle, ни извика, за да му служи, para que veamos cómo es Dios. за да видим какъв е Бог. Y aquí nos dice que hemos sido aprobados por Dios И тук казва, че сме били одобрени от Бог. y que no queremos agradar a los hombres. И че ние не искаме да угаждаме на хора. Porque cuando intentamos agradar a los hombres, Защото когато се опитваме да угаждаме на хора, el Evangelio no tiene efecto. благовестието няма сила. Dice que Dios prueba nuestros corazones. Казва, че Бог изпитва нашите сърца. En todo momento Dios conoce lo que hay en el corazón del hombre. Във всеки един момент Бог познава това, което има в сърцето на човека. Y siempre va a haber en tu vida una prueba И винаги ще има едно изпитание в живота ти, donde vas a saber quién eres. където ти ще знаеш кой си. Si estás agradando a los hombres, Дали се опитваш да угодиш на хора, te vas a separar de Dios. ако се опитваш това, ще се угодиш от Бог. Pero si quieres agradar a Dios, Но ако искаш да угодиш на Бог, Dios va a usar tu vida. Бог ще използва живота ти. Pablo dice más abajo, Павел казва по-надолу, en el 8, в 8 стих. Така, като имахме гореща любов към вас, бяхме готови да ви предадем не само Божието благовестие, но и своя живот, защото ни бяхте станали мили. dice, tan grande es nuestro afecto por vosotros que hubiéramos querido entregaros no solo el Evangelio de Dios, sino también nuestras propias vidas. Колко беше голяма любовта ни към вас, че бяхме готови да ви предадем не само Божието благовестие, но и своя живот. Cuando nosotros no estamos dispuestos a dar nuestras propias vidas, nosotros, sí, cuando nosotros no estamos, Когато ние не сме готови за да предадем живота си, el Evangelio no tiene sabor. благовестието няма вкус. La Biblia dice que somos sal, que somos luz. Библията казва, че ние сме сол и светлина. Y cuando nosotros no damos nuestras propias vidas, Но когато ние не дадем собствения си живот, como Cristo dio su vida por nosotros, както Христос даде живота си за нас, no tenemos la unción, el toque de Dios. нямаме помазанието, Божието докосване. Dice que por eso tenemos que dar nuestras propias vidas. Затова казва, ние трябва да дадем собствения си живот. No solamente la palabra, no solamente el Evangelio, sino nuestras propias vidas. Не само дума, не само благовестието, но и живота си. Así dice Pablo que he trabajado entre vosotros día y noche para ser ejemplo. Така казва Павел, аз работих между вас ден и нощ, за да бъда пример. Y esto es lo que nosotros hemos aprendido. И това е което ние научихме. Yo trabajo con gente a mi alrededor que me ha enseñado esto. Аз работя с хора, които на мен ми показаха и ме научиха на това. Conozco a un señor que muchos de aquí conocéis, Познавам един господин, когато много от тук познават, que tiene 80 años, който е на 80 години, que no puede ni siquiera trabajar, който дори вече не може и да работи, tiene mal el corazón, сърцето му е зле, tiene no sé, los huesos mal, костите са му зле, tiene azúcar en la sangre, има кръвна захар висока. tiene una vida de entrega que podría estar años contándote. Но живота му е толкова отдаден, че той би могъл да ти говори за това години. Experiencias que ha tenido en el Evangelio, Опита, който има в благовестие. respaldadas con su propia vida, И неща, които вървят ръка за ръка с живота му, тези, които говорят. pero sigue trabajando con sus manos И той продължава да работи с ръцете си. y sigue siendo un ejemplo para nuestras vidas. И продължава да бъде пример за животите. Y esto a mí me anima a ser como él. И мен това ме окуражава, гледайки го, да бъда като него. Aunque la Biblia dice también como nosotros y como Cristo, Но Библията ни казва да бъдем както нас и както Христос. porque no agradamos a los hombres, agradamos a Dios. Защото ние не угаждаме на хора, а на Бог. Pero así es como aquí Pablo dice, con nuestras propias manos, con nuestras propias vidas, vivimos este Evangelio. Но тук Павел казва, с ръцете си, с живота си, ние живеем това благовестие. Vamos a ir un poco más adelante. Отидем малко по-напред.
versículo 12. 12 стих. Dice, y os encargamos que anduvieseis como es digno de Dios, que os llamó a su reino y gloria. И ви подтиквахме да живеете достойно за Бога, който ви призовава в своето царство и слава. Y esto es un mandamiento de Dios, И това е една заповед от Бог. que anduviésemos como es digno de Dios. Да живеем достойно за Бога. Está diciendo que andemos de esta manera, que vivamos el Evangelio de esta manera. Учи ни да вървим, да живеем благовестието по този начин. Romanos 15, Римляни, 15 глава. ¿os dormís o no dormís? Доспива ли се? Del 16 al 20. Римляни, 15 глава от 16 стих. Да бъда служител на Исус Христос между езичниците, като свещенослужител в Божието благовестие, за да бъдат езичниците благоприятен принос, посветен от Святия Дух. И така, колкото за това, което се отнася до Бога, аз имам за какво да се похваля в Христос Исус. Защото не бих се осмелил да говоря за нещо, освен това, което Христос е извършил чрез мен, за да приведе езичниците в покорност, чрез слово и дело, със силата на знамения и чудеса, със силата на Божия Дух. Така че от Иерусалим и около него, чак до Иларик или Рик, аз изцяло съм проповядвал благовестието на Христос. Но имах за цел да проповядвам благовестието не там, където вече беше известно името на Христос, за да не би да градя на чужда основа. Aquí está diciendo otra vez Pablo a los romanos Тук пак Павел казва на римляните, de cómo él hablaba del Evangelio, за това как той е благовествал, de lo que Cristo ha hecho por medio de mí. за това, което Христос е извършил чрез мен, Dice con la palabra с слово y con obras, и дело, con potencia de señales y prodigios с силата на чудеса и знамения y en el poder del Espíritu de Dios. и с силата на Святия Дух. Así es el Evangelio en nuestras vidas. Така е благовестието в живота ни. Y si nosotros no vivimos ese И Evangelio, ако ние не живеем това благовестие, tenemos que mirar qué es lo que hay en nosotros, трябва да видим какво е тогава това, което има в нас. porque tiene que ser de esa manera. Защото трябва да е по този начин. No quiere decir que tengamos que hacer muchas cosas, И тук не става въпрос за това, че трябва да вършим много неща. o que tengamos una gran obra, Или че трябва да имаме едно много голямо дело. sino que la gente pueda conocer a Cristo. Но за това, че хората трябва да достигнат до там да познават Христос. Y Dios quiere usar tu vida para eso. И Бог иска да използва твоя живот за това. Y cuando en nuestro corazón hay esta actitud, И когато в нашето сърце има това отношение, este deseo, това желание, el poder de Dios va a estar en tu vida. Божията сила, мощ ще бъде в живота ти. Yo es lo que voy a dejarlo aquí. Добре, ще спра до тук. Hay otra parte Има още една част, donde Pablo también habla a gente que no quisieron escuchar este evangelio, където Павел говори за хора, които отказаха да чуят това благовестие. a los mismos Gálatas. На галатяни Les dice pues, que no hay otro evangelio diferente, им казва, че няма друго благовестие, que solamente hay un evangelio, че има само едно благовестие, porque ellos habían apartado el oído de la verdad. защото те се бяха отклонили от това, което от истината, която бяха чули. Habían empezado muy bien, Бяха започнали много добре, pero terminaron mal. но свършиха зле. Y les dice Pablo, no hay otro evangelio diferente. Павел им казва, няма друго благовестие. Gálatas 1, Gálatas 3, Gálatas 5, Галатяни 1, 3, 5 habla de cómo vivían ellos el evangelio y cómo Pablo les dice que tienen que vivir. говори за това как те са живяли и как Павел им казва, че трябва да живеят. Entonces, me gustaría dejarte hoy este ánimo И искам да те окуража днес с това, de que Dios tiene poder, че
Бог има сила. Ese poder está en nuestras vidas. И тази сила е в живота ни. Ese poder por medio de Cristo Тази сила чрез Христос nos ha librado a nosotros, освободи нас, como los testimonios que hemos escuchado hoy, както чухме и в свидетелствата днес, gente que aunque no haya tenido problemas de droga, хора, които не са имали проблеми с дрога, como los padres, както например родителите, pues también han sido liberados de pecado. също бяха освободени от греха. Y hoy somos esta luz. И днес ние сме тази светлина. Vamos a leer un último versículo. Ще прочетем ли последния стих? En 1 Corintios 9. Първо послание към Коринтияните, 9 глава. Del 16 От 16 стих. al 19, no, del 16 al 23. Защото ако проповядвам благовестието, няма с какво да се похваля, понеже това ми се налага от необходимост и горко ми, ако не благовествам. Защото ако върша това доброволно, нямам награда, но ако го върша от принуждение, то само изпълнявам повереното ми настойничество. Тогава каква е моята награда? Тази, като благовествам, да мога да направя Евангелието безплатно, така че да не използвам напълно своето право от благовестието. Защото въпреки, че не съм свободен от всички хора, аз сам станах роб на всички, за да спечеля още повече хора. За юдеите станах като юдеи, за да спечеля юдеи. За тези, които са под закон, станах като под закон, въпреки, че сам аз не съм под закон, за да спечеля онези, които са под закон. На тези, които нямат закон, станах като че нямам закон, въпреки, че не съм без закон пред Бога. Аз съм под закона на Христос, за да спечеля онези, които нямат закон. За слабите станах слаб, за да спечеля слабите. За всички станах всичко, така че по всякакъв начин да спася неколцина. И това правя заради благовестието, за да участвам и аз в него. Dice que me he hecho. Казва, станах. ¿Para qué? Para hacerme copartícipe de él. Казва, станах, за да участвам и аз в него. Ahora, ¿cuántos de aquí queréis participar del Evangelio? Колко от вас тук искат да участват в благовестието? Tenemos que hacernos, como Pablo dice, me he hecho. Трябва да станем ние, както казва и Павел, аз станах. Para ganar a gente para Cristo. За да печелим хора за Христос. Y este es el deseo que tiene que estar en nuestro И corazón. това е желанието, което трябва да го има в нашето сърце. Y cuando nosotros ponemos lo que a nosotros nos gusta, И когато ние поставим това, което на нас ни харесва, el Evangelio no funciona. тогава благовестието не работи. Cuando miras para ti, Когато гледаш за себе си, no estás mirando para Cristo. ти не гледаш за Христос. Si Cristo ha dado su vida por ti, Ако Христос е дал живота си за теб, tú también puedes dar tu vida por los demás. ти също би могъл да дадеш живота си за останалите. Nada más, dejarlo aquí, daros las gracias Нищо повече, спираме до тук и ви благодарим. y mucho ánimo. И кораж. Nada más. Това е.